Това е Старо Ловче. Това се намираме в местността, в началото на Гърция, гръцка територия. На времето това е било селото тук и когато поставят границата на 1 километър натам и това остава в гръцко. Тая черква остава в гръцко. И сега там горе има гръцко знаме. Това е един човек хубав, който е направил параклис и направил черкви, сам със собствен труд. Ето, човек и сега ме води тук в черквата, което е българска православна черква. Например, тя е строена. Кога е строена тази черква? Ти викам, кога каза, че е строена? Ще го видиш. 1877 година е завършена. Има надпис за 1848. Е почната. Не какъв храм. Този храм е правен. Колко години ще дойдат, не знам. И какъв грамад, кога е правено това? Това е 200 години. Това е на 200 години черква. Това е българска черква на времето. Ето. Тия са стари полилей. Кой не сте написал до едно време? Това е още от тогава. Този стенопис. Този стенопис е оригинала, откакто е строена черквата. 1877 година е завършена. Сега ще отвориш го видиш. Ето. Тая черква на 200 години пренесе. Ако никакво нещо оставено и никой не го пипа, това е отвънка. Няма нито къщи вече, нито нищо. Ето къде е. Попа влиза и освещава нещата. Това всичко е оригинално още от преди 200 години, когато е рисувано. А стара реликва. Само че са сменили надписите на гръцки. Само че надписите са снимени на гръцки. Само надписите са нови. А иначе това си са стари, оригинални. Нали сме православни християни, не са пипали нищо. Браво! Майко, сега да съм възхитен от това чудо. Браво! Браво! Мале, каква го? Тая черква как е строена от хората. Значи после сложени с тия бетонни колони да поддържат това. След това е турено. Аз се помня кога падна. Да. Най-първо дигнаха тия колони и беше затворена за дървения. Да. След години го откриха и го отляха цемент. За да се подкрепи покрива. Значи вънка не е барна нищо, само тук. Да. Браво. Възхитен съм. А всичко е сложено преди 200 години. Те са стари колони. Това е старата ламперия, която си е била преди... Не, това му сменила. Това е сменено. Но това е също старо. Да. Има ли нещо? Това е зачеркнато в българското. Те са изтрили. Няма значение. Ние си знаем, че това е нашо. Значи има един надпис, да го видиш него. Сега? Скачам горе. Да. Браво. Тук е беловата и е белова така с фотове. Вижте там докъде и личията е било. Да, било, да, това е било. Записано било всичко. Това всичко. Кои бяха тия майстори, къде го изографисаха, бе? Ето, извън черквата, всичко това са били къщи, но сега вече е само едни голи поляни и стърнища. Да. Нищо, аз ще дойда. Ето като.
1848 отстрани камъка. Може да видиш къде е? Това камък кръста къде е? Не, до него. До него. 1848. Значи, по това време е стигнал до тук. Да, ето това е камъка, който показва кога е построена черквата. До там е стигнал. До там са стигнали. И оттам нагоре са карали до 1877. После вече карат до 1870. До там са стигнали. Тия такова арки са направени тогава и там са спрели. И после поради някакви причини е прекъснато и е строен на етапи. На етапи тя е строена много. Да, докато се завърши. До 1876. И седма завършена окончателно. И седма вече окончателно пусната. До графица на тяло. Браво. Браво.